Познатият 1.9 на Volkswagen, в случая петица. Започва да губи антифриз. Първото нещо, което забелязахме, когато дигнахме капака, е, че тук по самото казанче имаше антифриз отвън. Махнахме този маркуч и видяхме, че тръбичката напред, която е спукана. Претикахме хубаво маркуча напред и го хванахме по-в края, като искахме просто да видим дали антифриза, който се връща тук, излиза навън, защото беше доста олято. Така, имаме леко сълзене, но много голяма загуба на антифриз. Качихме на канал, погледнахме отдолу, беше цялата олята. Махнахме кората, видяхме реално откъде излиза. Сега, това, което видяхме е маркуч на... Ето къде сме го извадили. Това е на парното. Сега не мога да кажа дали е входа или изхода. Хайде. Така, като запалихме колата, видяхме, че оттам почва да сълзи. Като подадем газ, започва буквално да тече. Така че сваляме този маркуч. Единия му край е там. Другия му край е ето тук. Вижда се къде сме го свалили. Сега това е парчето. Като се загледаме по-внимателно вътре, сега не мога да разбера дали фокусира, дали ще успее да фокусира, но ето тук в този край уплътнението, не знам дали го виждате, гумено уплътнение е едно такова седило ръфано, похабено и реално оттам изпуска. Ще го поръчаме, ще го сменим да видим дали изобщо има такива, но би трябвало да има. Ще сложим ново, ще почистим хубаво тази тръба там, която е входа или изхода на вътрешния радиатор. Това е всъщност радиатора вътре, който топли. Ще го зачистим, ще сложим наново тръбата и би трябвало всичко да е наред. Така че това е едно от местата, които явно получават някакъв бък и тече.